И на мен се пада честта да връча една награда на името на един наш ученик, на името на Стефан Чуклев. Един светъл човек, който рано си отиде, но смятаме, че тази награда ще запази, както и ред други неща, ще запази името му в сърцата и в спомена. Всъщност дори да я нямаше, тя винаги щеше да бъде той винаги щеше да бъде в нашите сърца. Тази награда семейството и колектива връчват на Николай Коснаров. Ще прочитам какво пише на плътя. Има много неща в живота, които ще привлекат погледа ти, но много малко от тях ще пленят сърцето ти. Следвай ги. Помни, всички мечти могат да се сбъднат, ако имаме смелостта да се борим за тях. Не се страхувай да опиташ. Вярвай, мечтай, рискувай. Нека всичките ти мечти се сбъднат. Стипендия Стефан Чуклев, 20 юни 2017 година, град Панагюрище.